Намирам се в село Старосел, където е известната винарна Староселска. Обаче, какво открих тук? На вашите екрани сметището на село Старосел, което редовно се оказа, че било избутвано с фадроми. И какво да видя аз? Ето има едни представители на едрите преживни животни, които ядат буквално от каквото намерят вътре зеленини и други в сметището. Тук ни казаха местни жители, че идва редовно фадрома и избутва към дерето всичката тази събрала се мръсотия. Хората знаят, че подкрепата на текущата кметица идва точно от Староселската винарна. И това, което е позволено да се направи, сега ще вляза тук в опасен регион, да видите къде се избутва всичко това нещо. Вие си мислите, че Ново Железаре е скандал. Ето виждате какво става тук. Кажете ми, това не е ли престъпление срещу природата? Вижте какво става. Виждате ли? Ето. Ето това ви е Старосел. Мега сметището на Старосел. Ето чакайте да погледнем в дерето какво се случва. После, що има наводнение и що в Царево е трагедия и на други места. Опа! Какво открихме? Какво открихме само тук?